Тази млада дама се казва Катя Чанева, а моето име е Георги Манев. И макар, както вече споменах, да не сме оратори, от време на време ще чувате по някоя дума от нас. Надявам се да не възприемете това, което се случва, като предизборна агитация или пък като някакъв вид забавно шоу, защото и двете са твърде далече от истината. Вярвам, че всички разбирате защо сме тук, както и важността на проблема за бъдещето на всички хора, които живеят в тази страна. А сега ще дам микрофона на Катя, за да поканим първият участник, който ще държи реч. С нас в този важен момент и искам да извикам първия учител в Националната природо-математическа гимназия на име Иван Георгиев. Здравейте! Преди няколко седмици разговарях с един приятел, с който доста дълго не сме бяхме чували. И, както знаете, в такива случаи естествено стигнахме до въпроса с какво се занимавам. Леко притеснен му отговорих, че съм учител, и той един такъв уплашен, стреснат ме пита: а твоите деца какво едат? Какво повече да кажем за заплащането на учителя, освен че възнаграждението, особено на младите учители, е доста често по-малко от джобните пари на учениците. Отдавна вече не става дума за материална задоволеност, а за физическо оцеляване. Да не говорим за поддържане на нивото компютри, програмни продукти, интернет, книги, курсове за усъвършенстване, конференции, научна дейност и така нататък. Какво ни мотивира, какво ни кара да продължим да работим? Какво ни крепи, когато получим поредната сметка или когато някой министър или замминистър вместо да ни подкрепи, ни обвини в некомпетентност и неграмотност? Разбира се, успехите на нашите ученици. В тях ние виждаме плодовете на своя труд. За съжаление обаче се наблюдава устойчива тенденция към спад в успеваемостта на учениците. Добрите ученици вече са на изчезване. Още по-безпокоително е, че темповете на този процес непрекъснато нарастват. На какво се дължи това? Защо все по-често учениците допускат елементарни правописни грешки и не могат да се изразяват с думи различно от онова там? Нали го знаете? Защо ученици с профилирано обучение по математика в гимназия не могат да намерят лицето на кръг? Можем да започнем с учебната програма, която се характеризира с засилена теоретизация, отдалеченост от ежедневната практика и претоварване на учениците. Честите промени в програмата водят до ниско качество на учебниците и учебните пособия, както и до пълното отсъствие на помагала в помощ на учителите. Утвърждаването на система за централизиран избор на учебници едва ли ще помогне. Очакванията са по-скоро за засилване на корупцията. Въвеждането и масовото прилагане на тестовата система като метод за оценяване всъщност представлява отказ от важната корективна функция на етапите за диагностика. Материалната база, ако не бориме чиновете, оцелели след дългите битки, напълно отсъства. Как тогава може да се реализира принципа, формулиран от Конфуций: каквото чувам, забравям, каквото виждам, помня, каквото правя, разбирам. Натовареността на учителите с административни задачи естествено, че е за сметка на учебната дейност. Системата за диференцирано заплащане, която предстои да бъде въведена, вместо да решава тези проблеми, тя ще ги задълбочи, тъй като решаващите показатели в нея са участието в административни дейности, а не постиженията в учебната дейност. Методът на класиране и липса на фиксирани критерии за оценка на постиженията може само да доведе до поляризация на колективите и демотивация на учителите, особено по-младите от нас. Нима ние оценяваме учениците с отличен само когато те са 7%. Първите 7% отличен, следващите 10% 5% и така нататък. Училището не е единственият възпитателен фактор. Въздействието на останалите възпитателни фактори или напълно отсъства, или не съответства на етичните и морални норми.
толерира се тютюнопушенето, употребата на алкохол и упойващи вещества и нарушаването на закона. Всичко това се извършва пред очите, дори понякога с одобрението на обществото. Силно отрицателно въздействие оказват компютърните игри и филмите, изпълнени с насилие и негативни примери за подражание. Използването на компютри вместо очакваното положително въздействие за развитие на децата всъщност се явява сериозна спирачка и довежда доста често до нарушаване на концентрацията и затормозяване на умственото им развитие. Не случайно именно Бил Гейтс е ограничил времето, което дъщеря му прекарва пред компютъра на не повече от 45 минути на ден. Като се има предвид въздействието на всички тези фактори, ясно е защо работата на учителя в наши дни може да бъде охарактеризирана с една фраза – Сизифов труд. Всеки учебен час ние изграждаме нещо, стъпка по стъпка, влагайки цялата си душа и сърце, а през следващия час се налага да събираме парчетата от това, което е останало и да се опитаме да го сглобим наново. Историята неопровержимо показва, че най-големи успехи в своето развитие винаги са постигали тези народи, у които възпитанието е било на почет и имало най-високо равнище. За да имаме бъдеще, необходимо е да бъдем единни и всички заедно да започнем да решаваме тези проблеми. Ние, учителите, сме готови да продължим да даваме най-доброто от себе си, както винаги до сега. Благодаря на Иван Георгиев. Следващия, който ще помоля да се качи на сцената, е студентът Владимир Василев, секретар към факултетния студентски съвет на факултета по математика и информатика на Софийския университет. Здравейте от мен. Ще говоря от името на студентите. Години наред с робско търпение народът ни понесе незгодите на прехода. Лъган, ограбван и унижаван. С безпристрастен си език статистиката всеки ден ни напомня: България е най-бедната страна в Европа, с най-висока смъртност, с огромна имиграция, навиждане до сега престъпност, корупция и безнаказаност, с катастрофален демографски срив, нарастваща неграмотност. За какво призоваваме ние, студентите? За издигане на образованието като основен приоритет в развитието на страната. Изготвяне на дългосрочна стратегия за развитие на висшето образование след анализ на съществуващите проблеми и широк обществен и експертен дебат. Оптимизиране на стопанското управление на висшите училища и строг финансов контрол и отчетност на примера на най-високите европейски практики, съобразени с българските условия. Стипендиите на студентите и докторантите отговарят на техните икономически и социални изисквания. Подобряване на системата за акредитиране, държавен контрол на качеството на обучението, строги мерки срещу корупцията. Държавна политика за привличане на средства за науката и образование по линия на Европейския съюз. Планираните високи такси не са единствения проблем на висшето образование. Сега това е достъпно, но не е качествено. Ако се вдигнат таксите, тогава образованието може да стане по-качествено, но тогава то ще е само малка част от населението. Резултатът ще бъде малко кадри, слаба икономика, малко пари и повече проблеми. Единственият шанс е държавата си загрижи повече за какво дава пари в образованието. Къде отиват тези пари? Наш колега направи справка и резултатите са, че информация няма за отчети какво са с парите, които държавата дава на университетите. Финансов одит просто не е правен известно време насам. Трябва да се изготви цялостна стратегия за повишаване на качеството, за промяна на програмите в него, в съответствие с пазарната обстановка в страната и генериране на високо квалифицирани специалисти, които развиват икономиката. Това развитие на образованието никога няма да стане нито с базата, нито с заплата на преподавателите, които са в университетите. Как да се привлекат млади специалисти за преподаватели? Търсят се идеалисти, които работят за без пари. Проблеми и бал, единствените надигнали глас са потърпевшите. Докато не се обединим и не сплотим като едно цяло, ще бъде така. Да покажем, че в България все пак има гражданско общество и това гражданско общество сме ние. Да докажем най-вече на нас самите, че духът е жив, че България е жива. Да издигнем образованието като основен приоритет на републиката. Благодаря.
благодарим на Владимир Василев и сега ще помоля Адриана Иванова да се качи да каже няколко думи и тя. Уважаеми преподаватели и студенти, днес е един празник и това е празникът на събуждането на гражданското общество в България. Вие сте тези, които поставихте основата. Това, което следва, е това, което ние ще изградим. А именно, бъдеще чрез образование. Ние искаме да кажем не на абдикирането на държавата от грижата за българското висше образование и за образованието като цяло в България. Ние сме тук, защото сме се обединили. И в това е нашата сила. Според нас, за да се развива висшето образование в България, то трябва да има един силен стимул. И това е стимула на човешки ресурс. Това е стимула на студента и на преподавателя. Какъв е стимула на преподавателя в момента? Никакъв. В момента преподавателите няма достатъчно пари да живеят нормално. Те спестяват за хляба си. Според нас, държавата е длъжна да вложи повече пари в това. Държавата трябва да се погрижи за развитието на нашето образование, защото в него е нашето бъдеще. Ние сме се родили тук, за да градим България. И бъдещето на България е в науката. Науката трябва да бъде стимулирана. Колегата изреди начините, по които това трябва да стане. Нека да инвестираме в младия преподавателски състав и да не позволяваме на управляващите да ни смажат. Още веднъж искам да се обърна към всеки един от вас с призива. Това, което сме започнали, да не преставаме да го вършим. Ние ще се събираме и ние ще действаме, докато управляващите не ни чуят, докато тази държава не се събуди и не започнем да действаме в името на науката на България, докато държавата не вложи достатъчно пари в образованието и докато не следи как тези пари се изразходват и докато не се съставя една истински качествена система за развитие на висшето образование. Ние вярваме в тази идея и вярваме, че трябва ние да участваме в изграждането на тази бъдеща стратегия за развитие на висшето образование. Благодаря на всеки един от вас за присъствието. И когато сега запалим огъня, нека той да остане в сърцата ви. Това е моето пожелание към всеки един от вас. Колежката малко избърза с огъня, но ще стигнем и до него. А иначе мисля, че всички разбират, че в крайна сметка държавата това са хората, които живеят в нея и ако ние не се погрижим за себе си, просто няма кой да го направи. А сега ще помоля професор Владимир Добрев от Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика при Българската академия на науките да каже две думи. Уважаеми колеги, студенти и преподаватели, навярно сте забелязали, че на площада тук има много научни работници от БАН. Ние сме тук, за да изразим нашата категорична подкрепа на вашия протест, на вашите искания. Вашите искания са и наши искания, защото висшето образование не може да се отдели от науката. Няма качествено висше образование без качествена наука и обратно. Ние сме тук също, за да ви кажем, обърнем внимание на наша паралелна дейност, която развиваме от няколко месеца. Тези действия също ви засягат пряко, понеже ние се борим за повишаване на статута на научния работник, т.е. и на вашите преподаватели. Най-важният акцент в тези действия беше едно писмо до министър-председателя, което ние, 25 учени физици от БАН, подписахме и пратихме на 1 март тази година.
Основното мото в това писмо беше за европейски пропорции на заплащането. Забележете, понеже се злоупотребява, става въпрос не за европейски заплати на този момент, а за европейски пропорции между заплащането на труда на научните работници и труда на служителите в държавната администрация. Защото до преди 5-6 години заплатите на всички служители, които са на бюджетни заплати, бяха ниски. Но в последните години нещата се промениха доста драстично. Заплатите на държавните чиновници нараснаха драстично, нарасна и техния брой. Всички останали бюджетни заплати, в това число на научните работници, на преподавателите, останаха ниски. По равнище на заплати научните работници България е на последно място в Европейския съюз. Изоставаме дори от страни като Румъния, която също е член, обаче заплати са увеличени няколко пъти. Изоставаме от Сърбия, Македония, Албания. Да не говорим, нали, за парите за наука. В последните 15 години в Българската академия на науките пари за наука, в които отидат от държавния бюджет, са равни на 0 лева. И така това беше първата необходима стъпка. За жалост ние не получихме отговор от министър-председателя, а само един формален отговор от министъра на финансите. Затова в момента на път е следващата вълна. Подготвили сме ново писмо до министър-председателя с конкретни искания и предложения как нашето първо искане да се получи. Няма да ви губя времето с това, понеже нашите писма са на вашата уеб страница. Има и подробна концепция как това може да стане, която е много съзвучна с това, което изложих тук и студентите, и което има в вашите искания. Във всички случаи, завършвам, нашите искания са еднопосочни. Нашите интереси са общи и затова е много важно, че днес сме заедно. Трябва и да напред да действаме така, съгласувано и заедно, защото само така ще имаме успех. А нашият успех е нужен на България. Без качествено висше образование и без качествена наука България няма да има достойно място в европейското семейство. Благодарим много и за това изказване. Първо искам да кажа нещо относно тези книги, наредени пред мен. Тук днес от 3 часа имаше протест, който премина в нашия протест. Това не са два отделни протеста, което искам първото да кажа. Това е един протест в два различни часа. Борим се за една и съща кауза. Всички сме заедно. Затова това е нашата барикада на знанието и искам да я видите хубаво. Всички искания, които ние сме поставили, можете да видите на уебсайта priziv.org. Благодаря и сега искам да извикам тук Светлин Наков, докторант в Софийския университет, носител на наградата Джон Атанасов, връчена от президента на Република България през 2004 година. Дойдох на този протест, защото и аз, както всички на площада, съм възмутен от безпощадния начин, по който се разрушава българското образование. Преди 10 години, когато аз започнах да работя в 9-ти клас, бях абсолютно изключение. А в момента всички ученици и студенти работят от 9-ти клас, от 8-ми клас, студентите от първи курс. Защо? Защото държавата не може да им предложи нормални, адекватни условия да следват своето обучение и да работят, когато завършат. Да кажем не на това нещо. Дойдох тук, защото виждам как и последните преподаватели, които се борят в името на идеята, работейки без пари, да запазят по някакъв начин образованието, вече намаляха. Няма достатъчно млади хора в университетите и не може да има. Не може да има, защото няма държавна политика за запазване и развиване на висшето и средното образование.
Нека вземем пример от съседни държави, където това не е така. Нека да дадем възможност за акцент, например, върху някои приоритетни сектори, като информационни технологии, където държавата би могла да отдели толкова средства, че да направи адекватни и равностойни позициите на преподавателите с тези в големите фирми. Нека да направим, ако трябва, и отделен университет по информационни технологии и нека да издигнем това нещо. Например, в Румъния има 10 пъти повече студенти по IT, всички софтуерни фирми отиват там, бягат от България. Защо? Защо не си използваме потенциала? Нека направим така, че не се отказваме да държим на своите искания. Нека да настояваме на най-високо държавно ниво и този път да не стане като всеки път. Ще видим. Благодаря. И аз благодаря на Светлин Наков. А сега ще помоля академик Борислав Боянов, деканът на факултета по математика и информатика на Софийския университет, да вземе думата. Добре дошли на този митинг, скъпи студенти, колеги и приятели. Тук сме, за да изразим нашата грижа бъдещето на България, да покажем своята воля за промяна, да заявим нашето твърдо убеждение, че пътят на образованието и науката е оня спасителен път, който може да изведе страната ни от упадъка и бедността. Тук сме, за да кажем в каква държава искаме да живеем, каква държава да съградим за децата си. Ние нямаме право повече да мълчим, защото от народа, който страда, е нашият народ, земята, която се разграбва, е нашата земя, животът, който се превръща в кошмар, е нашия живот. Ние се събрахме тук и за да покажем на обезверените, на сломените, на отчаяните, че духът е жив. Народ, който е минал през толкова злини, който от руините си е изграждал отново и отново държава и все с едно и също име България, такъв народ не може да бъде засмачкан за 20 или 30 години. Защото прекрасната ни земя ни е дала сила, талантът на децата ни не дава надежда, делата на предците ни не изпълва с увереност и гордост. Ние няма да се примирим с прогнозата да бъдем най-бедната страна в Обединена Европа. Не приемаме такова бъдеще. Ние имаме сили да тръгнем напред. Нашите велики предци са избрали пътя на образованието и просвещението и ние няма да отстъпим от него. Като граждани на тая страна заявяваме: настояваме образованието и науката да бъдат издигнати като основен приоритет в развитието на страната. Ние трябва да насочим общественото мнение към корена на злото, отношението на държавата към образованието и науката. Разбито образование срива устоите на духовността, ражда престъпността, създава среда за корупция, отблъсква и прогонва почтените и талантливите, ускотява и унищожава като човеци поколение след поколение. Народ без образование е лесна плячка в ръцете на наши и чужди бандити. Народ без образование е обречен на гибел. Образованието и науката са основата, върху които се гради прогресът. Примерът на успелите малки европейски държави е показателен. Наш дълг е да издигнем отново образованието и науката като национален идеал, знанието като мощ на икономиката. Сега сме малко, но нашия глас ще се чуе, нашия призив ще бъде разбран, защото вече мнозина ограбени, унизени, пити, насилвани, мамени виждат, че в този свят, в който безпросветни същества се гаорят с труда на учителя, в такъв свят животът е ненормален, животът губи смисъл и красота. Тези хора са озрели за промяна. Това събиране тук е само началото, защото не се ражда едно гражданско общество, гражданско движение за защита на образованието и науката. Нашето знаме е огненият меч, библейският символ на словото, мъдростта и силата. И той ще блесне тук след минути. Нашият блян е един ден в Конституцията на България да бъде записано: ние, народът на България,
обявяваме образованието и науката за свещен и неотменим приоритет. Браво! Браво! Знаем, че една дори малка група от ентусиазирани хора може да промени света към по-добро. Днес ние правим първата крачка. Нека светлината на този празник бъде с вас и бъде благословенно делото, с което се захващаме и което ни обединява като народ. Браво! Още веднъж искам да кажа на всички вас, че наистина не трябва да спираме до тук. Не трябва да приемате това като единично събитие и след това всичко да очуми и да замре. Просто не продължаваме ли този дух, няма кой да ни чуе и всичко ще отмине както е било всеки път до този момент. Покажете на тези, от които зависи, че сме тук, че сме твърди, че искаме да ни чуят. А сега искам да дам думата на един неочакван кандидат, който изяви желание да държи реч. Професор Драгомир Драганов от Историческия факултет. Първо, всички ние като свещенослужители в храма на образованието трябва да си кажем честит празник на светите братя Кирил и Методий, тъй като това е оригиналният техен празник. Второ, искам да ви кажа, Историческият факултет е с вас. Поздравяваме ви за добрата инициатива. Убедени сме, че страшно много други колеги от хуманитарите ще се присъединят и ви призовавам все по-често да се събираме на такива интелигентни, макар и протестни шествия. И трето, в джоба си имам хонорарът на един университетски даскал, който, това е заедно с междучасието, вероятно и го плаща, защото иначе е 4 лева, не стига и за половин такси до вкъщи. Подарявам го на правителството, което се грижи за нас. Благодаря ви. Благодаря на всички изказали се до тук. А сега ще помоля асистентът Антон Зановиев от Софийския университет, факултет математика и информатика, да дойде на сцената и да прочете нашата декларация. Скъпи приятели, за мен е голямо удоволствие и чест да прочета тази декларация, която всички ние ще направим и ще внесем в Народното събрание, президент и Министерски съвет, за което и ще бъде организирана специална подписка. Декларация в подкрепа на образованието и науката в България. Ние, ученици, студенти, преподаватели, учени и граждани на Република България, изразявайки дълбоката си загриженост за състоянието на образованието и научните изследвания в България и с искрено убеждение, че успешното развитие на страната е невъзможно без инвестиране на големи средства и грижи в тези области, декларираме волята си да настояваме пред Народното събрание, президента и Министерския съвет за издигане на образованието и науката като основен приоритет в развитието на страната. За изготвяне на дългосрочна стратегия за развитие на висшето образование и наука след анализ на съществуващите проблеми и широк обществен и експертен дебат. За оптимизиране на стопанското управление на висшите училища и научните институти. За строг финансов контрол и отчетност по примера на най-добрите европейски практики. За ангажимент на държавата при финансирането на образованието и науката с процент от брутния вътрешен продукт, съответстващ на поставените цели. За повишаване на стипендията на учениците, студентите
и докторантите до ниво отговарящо на техните икономически и социални потребности. За заплащане на преподавателите и учените, съответно на това на държавните чиновници. За държавен контрол на качеството на образованието и научните изследвания. За подобряване на системата за акредитиране, за строги мерки срещу корупцията. За държавна политика, за привличане на средства за наука и образование по линия на Европейския съюз. София, 11 май 2007 година. В чест на празника на светите братя Кирил и Методий, в чест на това, за което сме се събрали, да издигнем символът на словото – огненият меч. Присъединили се към нашата кауза и се надяваме тази вечершното събитие да има отражение в бъдещето. Още веднъж повтарям за нашия сайт priziv.org, където може да получим всякакво сведение, кога, какво и как е извършено. Това е, благодаря ви още веднъж. Скъпи колеги, гости, преподаватели, ученици, родители, граждани на Република България. Ние сме тук, защото сме заедно, обединени с една цел, а именно по-качествено българско образование. Защото, когато образованието е приоритет в една страна, то страната изявява своя просперитет. Тук сме и това не трябва да бъде единственото ни събиране, а точно обратно. Това трябва да бъде първото от множество такива, в които ние да докажем, че именно младите хора, именно хората заети в образованието, трябва да сме тези, които да поведем гражданското общество на България. Да, то все още е в своя начален стадий, но ние трябва да имаме ангажиментът то да бъде главно и определящо за политиката на една страна. Събрали сме се тук без политически лозунги, защото ние изразяваме нашата отговорност към страната, защото ние изявяваме нашия ангажимент за това тази страна да върви напред. И когато видите тази кофа на българското образование пробита, то това означава, че трябва кръпките да бъдат закърпени. Иначе колкото и вода да наливаме, ако не са закърпени кръпките, то тя ще продължи да изтича. Събрали сме се тук тази вечер, започна още от по-рано, в 3 часа.
два основни инициативни комитета работеше за това на 11 май, старият празник, старата дата на празника на българското образование, на българската писменост, да отбележим нашето недоволство за ситуацията в момента в България по отношение на българското образование. Не може преподавателски и научният труд да се заплаща на такива смешни цени. Не може в българското образование, дали било то средно или висше, качеството да е на толкова ниско ниво и ние трябва да се противопоставим на това. Ние изграждаме барикада от книги, от учебници, от знание, от дела, каквито сме тук, за да спасим българското образование преди да е дошъл неговия последен крах. Ние изграждаме огнен меч, за да покажем, че именно той ще разцепи нощта, която е завладяла България, когато социалните приоритети на тази страна остават на заден план. Ние сме тези, които да поведем гражданите на тази страна. Математическия факултет на Софийския университет ще организираме подписка под това въззвание, което нашия колега Зиновиев прочете. Това въззвание ще бъде предадено на Министерския съвет, на президента и на Народното събрание. Но подписката ще тече дълго време. И така заповядайте в Математическия факултет, а може би ще отворим и на други места бюра, където да можете да се разписвате. Благодаря ви. Благодаря на всички, които бяха тук. Благодаря, че дойдохте за вашите деца, за бъдещето на България. Пускай! Oh,
призовем за следното нещо. Посещавайте нашия сайт prizi.org, не като реклама, а за да разберете кога ще бъде нашето следващо мероприятие. Защото с едно подобно мероприятие ние няма да успеем. Трябва да бъдат серия от такива и ние ще продължим. Ще продължим, защото искаме в България нещата да се случват по-добре, отколкото сега. Защото искаме в България да има ясна стратегия за българското образование и защото искаме качество. Призоваваме ви да присъствате на нашите следващи мероприятия, да каните вашите познати, приятели, колеги, за да бъдем ние заедно обединени. Ние ще покажем, че сме сила в тази страна, ще обединим учениците, студентите, работниците в БАН, нашите научни работници и всички други хора, които са ангажирани с тази тема. Бъдете силни! Вие имате тази сила! Покажете го! Бъдеще е сега! Бъдеще е сега!